Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно за здраве. Разбиране и решаване на проблема с недостига на желязо при растенията. Наблюдаваме пожълтяване на растенията в посока от стъблото към върха на листата. Жилките просветляват в същото направление. Растенията, които предпочитат да растат на почви с леко киселинни нива на pH, киселинните почви имат pH под 7, са домати, малини и ягоди и други. Ако тези видове растения се отглеждат на алкални почви, т.е. pH над 7, тогава за тях на първо място микроелементът желязо ще стане трудно достъпен. Торението с големи норми суперфосфат също така може да предизвика недостиг на желязо. Очевиден симптом на недостиг на желязо е началният стадий на хлороза на младите листа, постепенното му разпространение по повърхността и накрая пълно обезцветяване на листата. Желязото е много важен и необходим микроелемент за растителния организъм. Основната задача на този елемент е да регулира дишането на растителната клетка, а така също и да помага при синтеза на хлорофил. Основните симптоми, които се наблюдават, са появата на некротични петна по листата и тяхното обезцветяване. При младите листа се развива хлороза, при която се наблюдава пожълтяване и на жилките на листата. При плодовете се наблюдава ненаситено отцветяване. Пожълтяването на младите листа от липсата на желязо в тях идва от факта, че този микроелемент участва в създаването на хлорофилни молекули. Тоест, в растението няма да има достатъчно желязо. При липсата на желязо в младите листа няма да се създават нови хлорофилни молекули, и те няма да са зелени, а жълти. Думата хлорофил на гръцки означава зелен. Всъщност, да се знаят симптомите на хранителния дефицит е много важно не само за професионалисти, но и за начинаещи градинари. Познаването на симптомите ще позволи не само да се постигнат по-високи добиви, но и да се избегне ненужно използване на химически препарати. Хлорозата с загуба на желязо се разпространява от стъблото към листата, като засяга главно основите. Хлорозата е заболяване на растенията, при което се нарушава образуването на хлорофил в листата и се намалява активността на фотосинтезата. Освен това, без достатъчно количество желязо в растенията се нарушават енергийните и окислителните процеси, което забавя тяхното развитие като цяло. Коригирането на тази ситуация е от голямо значение за пълното развитие на растенията. Това е обратим процес и когато нивата на желязото се възстановят, листата се връщат към обичайния си зелен цвят. Жилките първи ще се отцветят, промяната в цвета ще покаже, че възстановяването е започнало. Какво да направим, че растенията да не изпитват дефицит на желязо и да растат в неподходяща за тях почва? Създаваме условия, при които желязото в алкалната почва става лесно достъпно за доматите. За да направим това, леко подкиселяваме водата, с която поливаме.
поливайки растенията с подкиселена вода, ние понижаваме pH на почвата в посока на повишаване на киселеността. В подкиселена среда желязото в почвата става достъпно за доматите. За по-бърз ефект за коригиране на ситуацията, ние извършваме листна обработка. Недостатъчното количество желязо се елиминира чрез пръскане с слаб разтвор на железен сулфат 0,25%. Предотвратява пожълтяването на листата и коригира стойността на pH в почвата. Пръскането повтаряме 2-3 пъти. За подкиселяване на водата за напояване могат да се използват различни киселини в определени дози. Лимонена 3 до 5 грама на 10 литра вода, янтарна или кихлибарена киселина 3 до 5 грама на 10 литра вода. След поливане на домати, ягоди, малини, по този начин намаляваме алкалните показатели на почвения разтвор, което прави желязото достъпно за растенията от почвата. След 5-7 дни можем да видим резултата, растенията ще се развиват по-добре и върховете им ще позеленеят. При недостатъчен ефект поливането на растенията с подкиселена вода може да се повтори след седмица. Това е един от малкото случаи, когато правилното хранене води до външно видим положителен резултат. Желязото има ниска подвижност, така че неговият дефицит се наблюдава предимно върху младите листа. Осигурявайки желязо на време на нашите растения и в достатъчни количества, ние не само няма да имаме хлороза по тях, а от липсата на този микроелемент, но и ще можем значително да увеличим добива. Пишете коментари, задавайте въпроси и споделяйте. Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!